Само при мисълта, че нямам контрол над времето. Всяка секунда отлита, прелита през ръцете ми и семето. Родено на хартия от емоции или чувства. Плода на живота в трудност мене пак препуска. И дори да съм погладен от фалшивите си мисли, че не мога или не ставам дарби, те са ми отишли. То има някой, който ми напомня кой съм в него. Този огън, даваш ми коража пак да стъпвам смело. Здрав дух, силна воля, разум, мъдрост и респект. Разгърни потенциала, превърни от ефекта ефект. И дори да ти шушука онзи глас преди и след, излекувай го с думите: а сега е моя ред. С огън край на това, макар и пак да съм в кълта. Сякаш плувам срещу течението, но какво от това? Оставям миналото зад себе си, още тук и сега. И като лъв престъпвам по-високо дигната глава. Аз съм безстрашен, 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 аз съм безстрашен. Вече няма страх, си казал, стъпил здраво на земята, смачкал листа, сърви написани от сърцето и душата. Казах смисъл, вече не намирам да набирам с огън край на играта. Бащам се за работа, найма топа на вратата. Сметки хлопат в главата, на мечтите казвам пас, очите са посивели. Картината няма контраст от трудностите. Виждам ли дишам хищен, знам, претръпнал съм с времето, ближа раните си. Само обаче има нещо в мене, което ме кара да не спирам. Той е този, който кара сърцето ми да вибрира. И надолу да политаш смело, пак се изправи. Прави дния и да падне, пак ще става, разбери. Безстрашен ти бъди и силен, остани и верен на мечтите, макар и далече да са ти. Безстрашен това си ти, с дух бодър, остани един. Е той с тебе, знай дори в най-лошите ти дни. Аз съм безстрашен. Аз съм безстрашен и не мога да се спра. Аз съм безстрашен. Труда зачиташ ли си го? Не. Щилът ли си я, брат? Така е. Здравейте, аз съм Емануил Костадинов от свещици реклами E7 LED Neon. И сега ще ви представя най-новия ни обект, който сме завършили с 10 свещите неонови реклами. Бронкс, спортен бар Бронкс, София. И тук започваме с външната реклама. Бронкс. Така. Това е първата. Втората. Третата. Четвъртата. И това всичко.
ръчете ми. Само лявата ми. Това са ни първите опаковъчни кашончета. Къде ръкавичката? Здрасти. Здрасти. Само лявата. Да. Напред. Хай, чао. Хай. Това е видео. Да се знае. Може да се знае откъде сме тръгнали. Това е първият кашон. Създаден от този А това? Нашите милчета. Плавно, синьо, червено, жълто А това? и бяло. А това е маркерче. Това е маркер. Така, това нещо ще го променим. Няма да е така, ще стане по-красиво. Същото винаги е било същото. Признай си, един ден ще се смееш на това. Не знаеш колко ми е смешно се. Право ми се реве. От смях. Да. Да. Еми това е. Така. 7 лет неон. Поръчай сега. Поръчай сега. Да. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make $1. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine. Така. Днеска е 6 септември, петък. И правя това кратко клипче за себе си. Просто да си кажа. Не си далече, човек. Браво, че си стягаш газа. Браво, че бачкаш. Ево, че имаш добър приятел, който е до тебе. Продължавай в същия дух. Не спирай, защото е серио, ще лети нагоре. Имаме си принтерче, офисчето. Туалетната хартия е важна. Пачкаме на здраво на Макс. И... да. Тук се записвам всичко, разходи, приходи, дойде първи аванс от най-голямата ни поръчка до момента. И да, тук съм сложил флайера на баща ми. Преди години той се занимава с реклами, с неонови реклами. И крушата не пада по-далеч от дървото. Стягаме си газовете и бачкаме на Макс. Едно нещо разбрах в този живот, че чакай, че ми е излезнало от това притеснение, от това стоене до късно тук. Но едно нещо съм разбрал, че трудностите в живота раждат характер. И ако
искаш нещо и дълбоко вътре в себе си го желаеш, трябва да се потрудиш наистина. Аз го разбрах по трудния начин. Така че борете се за мечтите си. Ако това нещо някой ден го сподели на публично пространство, в интернет, борете се за мечтите си, хора. И то яко. Защото сметките не питат. Те си идват всеки месец. Така че продължаваме напред и нагоре. И това е. Айде! Let's go. Time for work. Супер. И така. Действаме здраво. Сега. Днес е 14 септември, събота. И аз съм на работа. Аз бачкам. Бачкам за себе си. Много хора смятат, че почивката е важна. Да, важна е. Но не е когато стартираш бизнес, не е когато развиваш нещо свое. В началото трябва да си заровен в това, трябва да мислиш за това, трябва да постоянно акъла да ти е там, за ако искаш да имаш някакъв успех. Мислих си, че в самото начало ще имам време да публикувам повече, защото аз стартирах от януари, реално. Сега сме септември и си мислих, че ще имам време да публикувам повече клипчета, повече снимки, какво съм взел, какво съм купил, какво сме направили с братлето заедно, колко реклами сме направили. Единственото е, че дори деца вика имаме клипчета, които сме качили още в страницата, в Instagram, в Facebook, даже закъсняваме. Но имаме добри в момента сериозни поръчки. И интересното е, че много хора, когато видят, че почва да им се върти така яко парата и да правят големи успехи да постигат, и почват да публикуват клипчета. Аз мисля, че тези хора явно не им запълваме графика както трябва. Защото на мен лично не ми стига времето. Но да, горе-долу добре се получават нещата. В началото, когато стартирахме, бяхме в мазе. И после изпълняхме поръчките в стаята на моят приятел. И сега сме в това офисче. Поизчистихме го, поправихме го и така. Нещата започват лека по лека да стъпват на място. Взех си принтерче и да, нещата лека по лека се стъпват на мястото. Оборота, не знам дали е правилно все още да споделям за оборота на фирмата, но за слава на Бога наистина се движим доста добре, доста обещаващо, предвид, че нямаме още официално стартиран сайт публично. Работи се по него, но още нямаме сайт в действие, само разчитаме на Instagram и на Facebook страниците, които сме създали. И това е. И пак имаме доста работа, което говори доста добре. Така че правя това кратко клипче както за себе си, така и за тези от вас, които им е интересно. Дали всъщност е нещо страшно, ако стартираш бизнес?
да видим втория колега. Добре. Ето го и него. Панчо. Сиранчо. Че пак ли ме изненадваш някакви клипчета? Клипчета, да. Това е за TikTok. Ето загледай. Кое е за TikTok? Това клипче. Така ли? Да покажи на хората. Мале, само не го взеш точно това. Това ми да, може. Трябваше да ще интересно. Какво правиш сега? Не знам. Аз не знам да ти кажа, че имам... Нова рекламка. Да! Sweet House. Къде ме чука беше? Да. Действаме с пълна пара. Топ. Добре. Няма да притеснявам. Не, притеснявай ме. Тук се случват чудесата. Нали така? На компютъра. Sweet House. Сега отиваме да другия колега. Видяхте кратко нашето офисче. Сега отиваме към работния цех, където там се случват по-големите чудеса. Ето тук се случват другите чудеса. Това е The Sweet House. Здрасти, брат! Ето. The Sweet House. Както видяхте на монитора, всеки проект става реалност. Тук се пълнят кутиите, а там режем линиите. Да. Его котсто. Машина. Как е, брат, стават ли нещата? Супер. Като войничета си ги наредил. Едно по едно са въртка. Машина си. Бая, видите си сложил. Еми, това е от нас. E7 LED Neon, поръчай сега. И ето тук се намираме сега. E7 LED Neon. Намираме се на обекта. Да. Има ток и паза. Има ток, да. Ето ги рекламките. Да. Чакат. Кой чакат? Его. Него чакат. Баш майстър. И това е. Филма продължава. Емка свети, бе, брат. Добре. Много добре. Браво, момци! Къде е залезът? Къде е залезът? Алекс. Алекс. То свети добре, бе. Не, бе. Снимко ли правиш? Клипче, бе.
Ето е нашата стена. Тази врата се отваря само. А това е нашата трева. Може да не сложим. Още не е сложена на тази стена. Тази стена. Това е нашата трека. Тя И? развива само. Е 7 лет неон. Оп, чакай да избършим камерата. Е така. Същата работа. И това е. Действаме. Yo sé morir así, no fue vivir un despertar. И добро утро за тези, които сега стават, и добър ден на тези, които вече работят. Вече имаме стена. И е страхотна. Да. Чакай да се върна. Опа. Ето така. Супер яка. Чакай да включим. Стената с лед лента. Много яко. Да, действаме здраво. Продължаваме смело напред и с високо вдигната глава, без да се даваме, без да се отчаиваме, защото всеки един успех е постигнат както с труд, така и с Божия помощ. Приятен ден на всички. До скоро. И още нещо. Вече имам активен сайт srmletneon.com. До следващия път. Знаеш какво да направим? Какво? Тя да го случи това. Бруталка. Знаеш какво има също? Генерация, тази е видеокартата. Оп! Това е фактурата. Фактура. Thank you. Гледай сега какво става. Какво става? Тук 32 гигабайта DDR5 тапако. Какво си поръчал? DDR5 5600 МГц, това знаеш за какво става въпрос? Това е доста. Да, ами те са ми вдигнали тарифата. Сложили са по-скъпи части, да. Ами защото дъното е такива вече DDR4 не могат да намерят новото поколение. Имаме компютър. Виж, 5600, това е страшно много МГц, обаче 5600. Много яко. Значи, това е за което ми говориш ти. Аз не ти говорих. 7 лет неон. Ще ти говоря, аз знаеш какво? Апгрейд. Да. Ти лайпай. Слагай. Ето го е. Ей го е. Сега пускаме компютър.
Сетих се. Пускаме. Мали. Ние очаквахме да зарежда, Да. но то просто тръгна. Тръгна. Ти това видя ли? Готово. Е как? Аз само отидах до тук и вече беше пуснат. Това е се едно лаптопа, за спал режим. Брат, тук са Чуваш ли нещо? 9 човек. Само служи ушенцето е тук. Сложи си ушенцето е тук. Мали. Само чуваш ветрец. Да. Нищо друго. Това мога да пръснем с малко VD40. Да съм имал винкелче. Как така е, брат? What? Мега яката работа. Сега тук правим. Да, виж, ей това трябва да си го сложиш там. Това е 4К. Това е заради монитора. Да, монитор не поддържа се. Това е. Nature is a force that has shaped the world we live in. Как го And its чете? influence is felt in every aspect of our lives. Няма зацепване, няма нищо. Веднага. Так. From the breathtaking beauty of a mountain range to the destructive force of a hurricane, nature's power is undeniable and undeniable. The power of nature can be seen in the grandeur of the natural world. The towering peaks of the Himalayas, the vast expanse of the Amazon rainforest, Амазон нещо. the Great Barrier Reef are all Много яко. to the incredible power. Брутално. Качество. Как се радваме, ние да сме виждали такова. Не сме като индианци. Аз буквално е като сбъдната мечта в момента. Years of geological and biological Все 100 YouTube карам 9 години. to inspire. Не, все още имам информация, брат. Яко. But nature's power is not just in Тормозим нещо, бе. Какво да го тормозим? Кажи ли? shape and mold the Ти сега какво ще го world. правиш? Ти сега трябва да инсталираш някакви неща. Корел, Морел. Море, Всичко, което го имам тук, го прехвърлям тук. Трябва да си влезна в Google диска. О, много неща. Това Много. сега цялата информация. Да. Всичко. 2-3 часа работа, но колко? Това само как го натисни и се пусна. Това не си. Еми. Много яко. Много яко. Браво. Но да, трябва да си го сложиш там в дясно. Даже аз сега директно ще го забия. Директно го забивам. Това е компютър, че с монитор ще го сложа долу на земята и да се Честно. Честно. Спирай се. Тия ги махам, нали? Мишка.
Това е наше постижение. Постижение, бе. Еми ето. Такова, 4osmic.bg 7 лет неон, разбираш ли? Не, бе. Да ни... Това как сега ще кача в интернет? Това го качиш и да речем след нещо, което си чекаш. Чакай сега, ти снимаш. Кажи. Искаш да идвам? Това има предвид, да не казах господин снимаш. Чай малко е. Кажи, аз ще го придържам, бе. Чакай малко. Що насам, бе? Моля по-насам. Нещо тук опира. Тук е послах добре изкачен. Тук опира в това. Добре. В другото место го Да. Не, добре. Добре, държиш ли го там, докато снимаш? Придържам го, да. С двата пръста. Чакай сега. Кажи. Не трябва да е Малко малко. държи цялото най-страна, защото това, види? До там. Там скип. Ще видиш, че 4 осмици. Ще са само 3. Оф. Абе. Я дай сега. Това да дам. Си. Оф. Я дай сега. Това да дам, бе. Чакай, бе. Ще пак красава. Песен, бе. И това не кой да е. Стилянчо го прави. Това е толкова хубаво. Да. Чакай се, бе. Малко да свърна. Това не е проблем. Това ще тук да е хубаво. Нали не е проблем? Малко да свърна. Мале, като знаеш така представата, изглеждаш много мъничък. Ой, ти. Като смигъл, че си брат. Дай сега кутия, чу. Да. 6 кутии. Майко. Брат. И здравейте, драги зрители, вие сте с srletneon.com. А това е Стилян. Добре, пауза. Здравейте, аз съм Ес. Се определяш ти. Така. Еми, това е нашата стена. Тази врата. Да, мога да качим в TikTok. S7 лет неон. Как се чувстваш, Тиранчо? Ми премерих рекламата. Тя е около 70 см. Да. Тя ще погледна пак. Да, 70 см е горе-долу. Супер! Ти имам направя кутийка. 10 см. Варианта е... Стига си маслина, бе! Няма повече. Имаме 4 броя. В единия брой 2. В другия брой 2. Третия брой 2 и едно се остава самичко. Така ще стане ли? Честита Коледа, скъпи приятели, дойде време да видим подаръка на Боби си фото-видео. Един подарък, направен от нашите приятели от Пловдив. S7 лет неон. След малко ще го разопаковаме. Да видим какво има. За какво стана въпрос? Вижте. Невероятно са тия нашите приятели от Пловдив. Има S7 лет неон. Емануелчо, видим какво ще се покаже вътре. Трябва малко тук ще разпаковаме, но... Така. Това е... балончета. Пуснете кърпите си тя да ги примана. Хайде, хилак. Ето го нашия помощник, сега ще дойде той да гледа. Така. На хората. Да видим сега
Малко голямо. Еха! Ето, фирмата, да се покаже. Да, LED S7, Пловдив, LED неон. Да ги сложим. Какво има тук вътре? Ето. Не знам, батко, това какво е, но е хубаво, не? Някаква работа. Има дистанционни някакви работи. Такива. Така. Вземи си това. Критянски. Я. Така тук. Вземи си това. Добре. Двоен кант. Мога да изкараш назад. Само не го чупиме само. Добре. Така. Леко, леко, леко. Супер. Дъж. Сина ми малко се притеснява, че снимам, а няма проблем. Я да видим за такова тук. Пускаме. Не свети. Нещо, нещо тук. Тук има копче. Топ! Еха, браво! Браво. Супер. Топ. Страхотия. Да. Тиляно, колесва ли ти подаръка? Аз, Тиляно? Да. Браво. То се намалява. То се намаля. Да. Има. Може да го спираш? Да. Да го пускаш? По-ярко, по-силно. Супер. Да затъмниме малко. Ето. Да не блъска в очите на хората. Това е. Супер. За новия сезон 25-та Боби си фото-видео. Чао, весели празници на всички. Да сте ми живи и здрави. Снима. Днеска сме 31 декември 24-та година и това е последния ден тази година, в който съм на работа в офиса и так му пуснах последната си проформа фактура. И
Просто искам да отделя това малко внимание и време. Да Господа и да му благодаря за това, което прави в живота ми, въпреки всички мои бури, въпреки всички мои проблеми, въпреки всички мои трудности. Той не ме е оставил, не е забравил за тази една година. Скоро на 24 януари фирмата ще стане една година. Но реално аз от началото на януари започнах да работя. И Бог беше добър тази година, първата година за тази фирма. Наистина беше добър и ми помогна доста. И имаме големи успехи благодарение на него. И просто искам да кажа на всеки един, който гледа това, че ако се бориш и не се предаваш, нещата ще се случват. И голям ефект ще има, когато вярваш. Когато вярваш в Бог, когато вярваш и в себе си, че нещата ще се получат. Просто не трябва да спираш да вярваш и да се бориш, и да правиш нещо по въпроса. Малки стъпки, бебешки стъпки. И нещата ще започнат да се получават. Аз не съм постигнал кой знае какъв успех, но наистина за една фирма, която сама прохожда без никаква инвестиция, в смисъл започнахме с нищо, просто мога да кажа, че ако не е Бог, нямаше да постигнем резултатите, които сме постигнали за тази една година. Но това е, просто искам да отдам слава на Бога, защото без Бог сме за никъде. Това е. Благословена нова година на всички. Бъдете здрави, щастливи и най-доброто те първо предстои.